Здравейте хора, дайте лайк и се ви казвам какво ще подарявам на вас, когато ме рожден ден. Първото, лапишки. Колко много има. Ето първите лапишки. Това са много сладки и мекски. Това са лед. Това е истинското лапишка. Тук е много сладко. Да започвам на другите неща. Другото е супер много сладки моливчета. Едното е без такова, а само тук, а другото е с тук и тук. Не минаваме на другите неща, които са за продаване на вас. Да минаваме. Извинявайте. Тези супер малки фигурки. Ти не свети през тъмното, а може да направите на ключа. А те двете светят на тъмното бяло, зелено. Наминаваме на другите неща, не продаваме за вас. Здравейте! Сега ако ми западне много радко, не знам. Сега ги отворих. 3, 2, 1. МПП. Я другите. Чакайте малко. Тук всичките карти. Да минаваме на другите неща за продаване на вас. Това е, не знам кое е. Отворям го. Ето. И има много сладко такова нещо. И го фърляте и става прав трябва да е. Защото на ме коса. Я да видим. Става. Другото нещо са тия от... Не знам откъде са. Сега ще го отворя да видя какво са прави с тях. Значи хора, не разбирам какво е това нещо. Ако вие разбирате, трябва да лайкнете видеото и да минаваме на другите неща. Чао! Другото е това сладко граданче. Може да го стегнете колкото искате. Да минаваме на другите неща. Другото е това сладко нещо. Бебишка. И чакате да ви покажа едно нещо. Така е по-хубаво хора, нали? Да минаваме на другите неща. Това е сладкото. Чакате да ви кажа по-светко. Това е сладка гумишка. И сега ще ви покажа едно клип. Окусовам ги и ако лайкнете видеото, ще ви дам тия подаръци. Чао!